Първо аз казвам Димитър Иванов и днешната тема, която съм ви избрал да презентирам, се казва Xamarin Forms. Понеже имам страшно малко слайдове, ще мина много кратко по теорията как излезе тази платформа, понеже е много известна. Xamarin идва от Mono, предишното Mono, което ръмваше под Linux, за да можем да спускаме C-Sharp приложение. Същия подобен екип, само че с допълнителна помощ от Microsoft и Apple по-късно, станаха Xamarin и те направиха Xamarin iOS и Xamarin Android, преди известни като Mono Touch и Mono Druid. Всъщност, причината за промяната е, че в Mono Touch и Mono Druid имахме доста унифицирани API-та, което е много близко до това, което в повечето случаи Cordova се опитва да направи, но с Xamarin тази методология не работеше. Защото те искаха да направят следно. Те искаха да дадат компонента на разработчиците, те преди да са писали C-Sharp, и ако те са писали C-Sharp, да имат максимално близки интерфейси, с който са свикнали, с имената, namespace-овете и всичко останало на Android приложението, което девелопера всъщност е свикнал да бъде и да прави. Всъщност, както виждате на първия слайд, идеята на Xamarin Forms е да билдваме native UI за iOS, Android и Windows Phone. Така, при да започнем, ако някой въобще е ползвал Android, правил е UI, правил е iOS, забравете всичко в рамките на тези 40 минути. Xamarin има собствен начин да определи как да изглежда UI-а, как да го споделя между референциите и това става с XAML, който е едно към едно към XAML, който знаем от Microsoft. Какво е Xamarin и какво е Xamarin Forms? Каква е основната разлика между тях? Основната разлика между тях е, че при Xamarin, Xamarin iOS, Android и Windows Phone, имаме конкретно разделени ядра, които са споделени в C-Sharp backend, с който всички сме свикнали. Това, което се случва, е, че когато компонентите са разделени, имаме много по-добър перформанс над хардуерните API-та или пинволка, за който ще кажа по-късно, който позволява на Xamarin да има същия перформанс като native компилацията. Когато става въпрос за Xamarin Forms, Xamarin Forms юнайтва UI-а на трите платформи, като унифицира с техен личен UI, който има грижата да представи бутона в iOS стил, бутона в Windows Phone стил, бутона в Android стил. Целта на тази презентация е да ви покажа всъщност колко е яко за ползване, колко може да увеличи продуктивността ни и всъщност да, якото беше и достатъчно. Какви са целите на тази презентация? Целите на тази презентация е, както виждате вече, да ви разкажа малко за Xamarin, да направим едно много просто приложение с Xamarin Forms, да видим Xamarin XAML и да видим как слага IntelliSense, понеже XAML на Xamarin няма IntelliSense. Как да имплементираме русата мацка от вчера с DataView модела. Ще направим едно кратко демо за MVVM, което е Model View View Model или другото му име, с което се казва Model View Binder. И ще използваме Dependency Service в Android и iOS. Ще стане малко по-нататък, малко по-ясно за какво става въпрос, съжалявам. В Xamarin е много важно да знаем, че имаме пейджове, които са Content, Master, Navigation, Tapting, Carousel. Content Page е нещо, с което ще се сблъсквате винаги, когато работите по тази платформа, поради простата причина, че това е горе-долу нещо като Canvas и художника, за който Иван ви обясняваше, когато правихте 3D модела. Благодарение на Content Page, Xamarin може да определи как да нарисува елементите за конкретната резолюция, за конкретната платформа, която се използва. Всичко останало е наследник на контента, така както в Android, както в iOS имаме сторибордове, които описват вюта, така както в Android, ако някой е писал, имаме layout и наследници на Activity Application. Тук в случая Master Detail, Navigation, Tapting, Carousel. Другото, което имаме, са layout. Много е важно, който е писал Mobile, знае, че най-лесно е да стакваш едно по друго. Въпреки това, ако ни трябва нещо различно, можем да го абсолютизираме, релативен подход, грида не се съпорта, това е пълна лъжа. Имаме Content View, Scroll View и Frame, които са напълно познати компоненти. Какво представлява Model View модела в страшно малко думи? View-то просто дисплейва някакъв UI някъде. Той не трябва да прави нищо повече. View модела трябва да знае какви данни, когато те бъдат променени, трябва да върне на View-то, а модела трябва да ви раздели цялата тази логика в нещо отделно, което да върши работа. Вчерашния пример май беше мобилния телефон. Какво са dependency сервисите и как работят? Три много simple стъпки. Правим си интерфейс в Share проекта, регистрираме в конкретната платформа source кода, даваме location, т.е. къде искаме да се екзекютне на Dependency сервиса и имаме нещо работещо. Супер! Време е за демо. Да отидем в Visual Studio
И всъщност това, което се случва първоначално, е ако започнем проект... Светла тема, прекъсвам. Светла тема, можеш ли да слъжиш? Май нямам. Options, а Visual... Я да видим. Visual 2.3.3.2.3. Tools? Options? Чакай. Най-долу. И тук, какво беше? Тема, тема беше. Добре, Dark и... Дай да видим White как е. Супер, благодаря ти. Окей. Ми не знам дали е по-добре, ама... По-добре. Супер, окей. Това, което тръгнах да казвам е, че когато тръгнем, първото нещо, което трябва да направим под C-Sharp статуса е да изберем мобилни апликации. Това, което ще видим е, че имаме Xamarin Forms Portable и Xamarin Forms Share. Xamarin платформата е изградена само от PCL библиотеки, или т.е. те нямат тясна кохезия с никакви други библиотеки, които вие да бъдете зависими и да не можете да променяте като статус. Portable Library е available тогава, когато нямаме много голямо приложение и то няма много тежък UI за кастомизиране, понеже в Xamarin се кастомизира специфично много трудно и с код. Нямаме дизайнери, нямаме в по-голяма част не можем да видим резултат. Докато Shared проекта е малко по-елегантен, защото можем да имаме външни library-та, които примерно да идват от Java, които да ги вкараме, то да ги байдне и директно да имаме интерфейс за ползване, което е Pinvocal. И други блогинки, ама с тези теория. Така, аз съм избрал Portable и това ми е генерирало следния проект. Това, което изпуснах да кажа, е, че Xamarin струва $999 на година, имат и monthly price, и ако искате да разработвате под iOS, за да можете да деплоивате на устройство, трябва да платите още $99 на година. Също, ако сте студенти, пишете на Xamarin, те ви дават всяка от платформите за $99 и я взимате за $199, само че нямате право да деплоивате в стора без тяхно разрешение или без да има луга. Тяхни, без те да причежават нещо от това, което вие сте правили. Супер! Като създадахме това приложение, имаме три проекта. Щях да имаме повече, ако лаптопа ми поддържаше емулацията, която е нужна за Windows Phone. Ама, ако трябва да бъда честен, ще работи. Ще говорим на Android на iOS, ще трябва да повярвате, че работи и там. Това, което е важно, е споделения проект Bow Application, който има референции Xamarin Forms Core, който всъщност е с което всъщност е цялата имплементация на Xamarin стека под трите платформи и Xamarin Forms XAML, което всъщност поддържа autocomplete option-ите, обаче ги няма вътре, което е супер абсурдно. Така, IntelliSense слага много лесно, Extension и Updates, Online, Mobile Essentials и тук търсим Xamarin Forms IntelliSense. Като създадем XAML Page, това нещо почва да autocomplete вместо нас. Така, ето как изглежда едно просто приложение, което стартира Xamarin Forms. Както ви казах, Content Page. Може да знамеш? Да. Така. Така добре ли? Да. Супер. Както ви казах, имаме Content Page, имаме Stack Layout, отдолу сетваме Option и Scope и така нататък. Това е времеемко, затова правим цак. И това го махаме. Това, което ще направим, е, че в споделения проект ще добавим нов item, който ще се казва Form XAML Page, ще кръстим Bow Page, който автоматично ще ни генерира ето тази страничка. Тази страничка поначало ще има binding, не случайно, за да ни покаже колко е готин Xamarin, защото има WPF-ски binding, който го е писал е абсолютно същото нещо. Аз просто тук ще заместя нещата с 72 и ще кажа font. 72, оп, извинявам се, това трябва да е 8, нали ще правим топката на форча. Генерал съм sample app-а, който ръмва на Android и той просто ви казва Xamarin, welcome to Xamarin Forms. Така, айде да започнем да направим 8-Ball application, като той ще състои от три компонента. Label, бутон и отново label, който ще бъде за резултата, като зададем магичния въпрос. Това, което ще направя е, че ако забележите, имаме content page. Content page-а без layout може да нарисува до един аргумент. Дигни шрифта пак. Дигам. Така. Това, което ще направим, е слагаме Stack Layout-а и в Stack Layout-а можем да сложим колкото искаме компоненти. Защото по този начин той може да генерира точката на екрана, къде тези компоненти могат да бъдат нарисувани. Ако липсва Layout, повече от един компонент краш. Иначе компонент ще бъде в центъра на екрана. Това е важното. Така, нека направим един бутон много набързо, на който XName няма да ни трябва, но ще ни трябва текст Get Some Data и ще ни трябва clicked event, който нека да кажем get random. Завършваме това, взимаме
всъщност това да го купирам, ще бъде по-тълго на драма. Нека да вземем един лейбъл, да му кажем XName. XName прави достъпно, прави достъпен нашия компонент в кода отзад за трусата матка, т.е. за замал пейджа. И нека да му кажем, всъщност това дали е достатъчно, не, не е достатъчно, да сложим един фон, който да е равен на 30. Супер. Това компилира. Ако отидем в бал пейджа и екстендем, ще видите, че тук имаме достъп до output. Супер. Това, което направихме в бал пейджа, е един event clicked, get random. Отиваме в, не в app, sorry, идваме ето тук и казваме, абе, направи ми един void този. Да, напомняйте, защото аз забравя. Така, тук ще си направим object. Object. Супер. Sender. И event access. Което е стандартно, който е дабл кликвал върху бутон. Точно това е beginner. Тук искаме да направим random. RND на някакъв нов random. Да, fast typing не е добро. На който искаме да кажем, че output текста ще бъде равен на random.next от 1 до 100 и това ще го стрингне. Айде да видим какъв ще бъде резултат на това нещо в Genymotion. Да, това е Notify, че нямаме Windows Phone проект. Ще го преживеем някак. Да ръннем, да махнем тук емулацията. Супер! Няма да видим дали това рано. Оу! Да, аз съм виновен, съжалявам. Тук, за, все пак ние подредихме UI-а, но ние не казахме main page, откъде трябва да се взима информацията на контента. Това, което трябва да направим е main page equals new bow page bow page. И това ще инициализира UI. Съжалявам, изключвам. Да. Понеже генера native код, понякога е много трудно да се закачи към емулатора. Супер. Имаме осмицата, имаме бутона и като го кликнем получаваме някакво рандом число, колкото пъти искаме. До тук всичко много добре, но как всъщност да дигнем MVVM модела, така че руста матка отзад да няма бутон кликър, а това да се изпълнява с някаква команда в самия view model. Това, което ще направим е, че на bow application-а ще добавим нов клас, не, да, точно така, нов клас, който ще окръстим bow view model. Bow view model, само че тебе те искаме публичен. Balvi Morel задължително трябва да екстендне System.ComponentModel.iNotifyPropertyChange, което малко ще видим защо не трябва. Другото, което трябва да направим е, имахме текст, супер, какво ще правим без вас, не знам, текст. Така, това ще го рефакторнем и това, което трябва да направим е, че всеки път, когато някой вземе нашето property за текст, ние трябва да му върнем on property change през това нещо, защото това ще го инициализира замола. Ще се извинявам след това нещо, но не се вижда на екрана. И той ще апдейтне контента, който трябва да бъде показан на екрана. Следователно, това, което ще направим, е чупиме този фрагмент тук. Питаме дали случайно property change не е равен на 0, т.е. дали сме успяли да закачим всичко валидно. И след това казваме на property change, че искаме да подадем текущия аргумент и както виждате трябва да подадем property change event args. Тоест system.componentModel.propertyChangedEventArgs. И вътре трябва да запишем името на property-то, което е текст. Супер. Не трябва да е с new. Това трябва да е с new, да, благодаря. Така. До тук добре, но трябва да създадем командния интерфейс. Тоест, нека създадем едно property, което да е да наследява iCommand, което всъщност не е импортното. Xamarin forms.icommand. Референции? Става. Така, става, ама малко тъпичко. Така, и това property трябва да кръстим random command. Супер. И повече ни не трябва. Всъщност трябва ни, излагах, трябва ни един конструктор, който да инициализира
текста по някаква причина, да има нещо. И другото, което трябва да инициализира е командата. Тоест, random командата трябва да е равна на нова команда, която вече съм сигурен, че идваш от Forms. Бъди така, добре. Която трябва да приеме параметър generic, в нашия случай някъде string, който в себе си ще има ключ на командата, където той ще бъде анонимен от една едва живота. Така, къде отидеме? А, добре. Тук ще вкараме логиката, която имахме една е тук. Като от PowerPoint презентацията имам един много малък чичит, само какво трябва да ми връща топката. Дай да си направим някакъв масив тук. Какво да направим? Responses. Така. Това трябва да го инициализираме. 20 аргумента мисля, че бяха супер. Това, което тук трябва да кажем, е оставяме само property текст, понеже output-а ще бъде закачен директно за ето това нещо. И всеки път, когато бъде натиснат бутона, ще се екзекютне команда, която искаме да вземе някакъв текст от рандома на responses точка дължината. Как няма да го ауткомплитнеш? Говнокотлю ще ходи. Моля? Викам това после в говнокот рулиш, как ще го постваш. В кое, в кое? Защото е добър кандидат. В говнокот.ру. Кво е това? Ще го видиш после. Ще кажа така. Това е за лош код, лошо написан код. Еми, да, в смисъл за времето си. Окей, трябва да... Това трябва да е в отделна част от... Също трябва да е в отделна част от вимодела. Т.е. всичко, което екстендва текст. Това, което исках да направя е да се върна в PowerPageXAML и да му кажа, че искам да байна изхода тук на текста. Да е равен на binding от текста. И другото, което исках да направя е командата да ни е равна на binding от байдинга от рандом. Да забрави, не команда. Команд. Команд. Същия ред. Да. Команд. Окей. Така, всъщност така ли я кръстихме, че ще вземе да... Да. Добре. Супер. Айде това да го компилираме. Всъщност, това не можем да го компилираме, понеже PowerPage-а не знае за това къде на нас ми се намира V-модела от дефинициите. Затова това, което ще хванем е контент пейджа на binding контекста и в него ще кажем, че искаме локално да има достъп до VMorel. Обаче, понеже local не е дефинирано, ще трябва да му кажем XMLNS, да дефинираме local, който ще се намира в CLR manifest от Bow Application, което ще е в assembly на Bow Application. Добре, байнахме контекста, имаме командите, супер. Всъщност, тук е закачен iOS-а. Ето как изглежда UI в iOS, когато го натискаме през командния паттерн. И кой е заредил Android-а. Добре. Какво не му хареса? А, да. Това, което в PowerPage-а хареса, ето е тази дефиниция, която всъщност не беше CLR манифест, а беше namespace, да, супер. Тоест всъщност тук не трябваше namespace.
супер. Ето го. Most likely is decided и така нататък. Като последна част от демото искам да накарам това нещо да говори. За да го накараме да има text-to-speech, което всъщност е да използването на dependency сервиса, трябва да създадем някакъв интерфейс. Това не е първата стъпка в shared проекта. Идваме тук на shared проекта, даваме нов item, създаваме интерфейса и му казваме, че този интерфейс искаме да е speaker. Който единственото нещо, което ни трябва е метод, с който да говори и текста, който трябва да се изговори. Следващата стъпка от презентацията е, че трябва да регистрираме реално този dependency service в native апликацията или т.е. в Android, както за начало. Нека там да създадем един клас, на който просто ще кажем, искам да има text-to-speech Android support. В него това, което трябва да добавим по презентация, че трябва да депенднем асемблито към dependency сервиса, на който просто ще кажем следното. Ще импортнем dependency-то и ще импортнем namespace на text-to-speech. Така, другото, което ще направим, понеже Android, трябва да наследим java.language.object.notation и трябва да наследим интерфейс iSpeak. И другото, което трябва да наследим е text-to-speech-а точка и айде ми го autocomplete неща. IOINIT LISTENER. Нека това да го имплементнем. Така, това не е успял да компилира този проект. Хайде да го ребилднем, защото ще ни трябва. Така, и сега вече iSpeak ма е намерен. Или? Не. Аха, нямаме интерфейс. Супер. Нека да дефинираме един text-to-speech, което всъщност е вътрешна платформа на Android, който ни позволява да имаме спикър вътре в себе си, т.е. някой, който да изговаря text-to-speech речта и нека да направим to speak, нещо, което ще бъде подадено през интерфейса. Нека когато получим заявка за speak, да кажем, нека изговореното да е равно на това, което ни се дава и това трябваше да окръстим текст. Okay. Другото, което трябва да направим е да проверим дали спикъра случайно ни е nullable. Ако ни е nullable, нека да го имплементираме като конструктора, както виждате, иска контекст и интерфейса text-to-speech IOINIT, който всъщност даваме this, който ще реферира към този метод и това, което трябва да направим е да вземем контекста, с който XAMRInforms може да комуникира с Android Application. Това става, като напишем cth equals forms.context. Пращаме cth-а. Ако спикъра все пак е наред, нека да му кажем да говори и ако говори, нека да изговори текста, който ни трябва, Q-молда, но обекта. Така, Q-молда, който трябва да е flush, т.е. да изговаря и да чисти дикшенарито. И dictionary с пропъртът ще използваме дефалтните, така че нека направим един dictionary. Който да подадем тук. Всичко е много добре, но това все още няма да проработи. Точка лептека горе. И едната скоба долу. Коя скоба? Елса да го свалиш. Аха, точка и запитайка ми мисля. Добре. Така, на ONINIT трябва да проверим следното. Ако случайно получи заявка за изговаряне и операцията е успешна, т.е. че е получило, трябва да вземем спикъра и да му кажем да изговори нещо. Така че, ако статуса ни съвпада с operation result-а, който ни се връща success, казваме най-това нещо. Тук. Иначе, ако е нещо различно, просто казваме system.diagnostic.debug да ни изпише, че something is wrong.
Добре, всичко го имаме. Нека да направим така, че когато view модела успее да генерира нова стойност, това нещо тук да прочете текста, който бива сетнат на локализацията вътре в приложението. За целта третата стъпка ни казва, че трябва да извикаме dependency service.get, който всъщност иска да получи интерфейса и иска да знае, иска да получи интерфейса и иска да изговори това, което се намира в текста. Тоест, иска да получи това, което имаме дефинирано в интерфейса. Айде да го видим това. Компилирай. Така, да пуснем саунда, може би ще точи бърво от мултимедията. Рекурсия. Нещо стана с... Добре, ето го. Моля, се не се променя. Не знам дали се чува. Да. Но си говори. Ще подвижиш ли микрофона? Няма, води, зарежи. Говори се. Така. Това става много високо. Окей, това, което искам да направя е, че това, което не обясних е защо имаме ето този ключ ето тук. Ако това го дебъгнем, което ще направим, ще видим, че ключът всъщност е нъл. Тоест, ние можем да имаме една команда, която може да бъде закачена към сетове от бутони, слайдери и така нататък, която, когато получи специфичен ключ, да върши специфична работа. Нека всъщност, ако получим друг различен ключ от Speak, имам ли време? 7 минути. Добре, супер, достатъчно си. Ако получим някакъв друг различен ключ от Speak, нека всъщност да му кажем, че искаме да изкара поп-ъп на екрана. Всъщност, нека да ви покажа как можем да използваме и това нещо. Така, това, което ще правим е в Balpage-а трябва да дойдем и да кажем, че искаме команд параметъра да ни бъде Speak. И при... Само да мога да копя това също. И искаме това да е something else. Без клиптеме. Супер. Това сега като го компилираме, единственото, което остава е да върнем тук и да кажем, ако ключа случайно ни съвпада с това, което очакваме, нека да направим това. Иначе при всяко останало условие, нека да вземем всъщност, нека при всяко останало условие да вземем, че как ни се казваш апликейшна? Bow Application. И аз не съм затворила младра. Стига пищя. Bow Application.app.current.mainpage. Покажи ми alert dialog, в който искам да имам title. Message, който да ми бъде текущия наличен текст дисплейнат на екрана и cancel бутон, който да е cancel. Така. Нека да го компилираме това. Тук ще получим това, на get ще получим това. Тоест, този поп-ъп, взимайки статичния контекст, който имаме от Bow Application на App, той автоматично има достъп до такива блогинки, като покажи поп-ъп, дисплейни контент, дай ми тъч зоните и други такива неща. Последния слайд всъщност е демото и след демото това е. Еми, това беше моето примерче. Надявам се, ви е харесало. Било добре. Много ти благодаря, моля? Същото за iOS и мърко. Да, iOS проекта е... Що се изключи? Там текстоспича сигурно е с друга пи.
Така. Много добро включване, понеже iOS-а единственото всъщност, което на него му е променено, е ето този text-to-speech. При него се използва... Всъщност това е през TeamViewer. Не мога да го зумна, но това, което ще кажа, всъщност е много копна, понеже... но там е единственото да, което се изменя. Тоест ние трябва да дефинираме за всеки интерфейс потенциално платформения код, който да свърши работата, за да може споделения проект всъщност да извика този, тази екзекюция и да може да изпълни работа, която ни трябва. Тоест имаме един клас разлика, се чува всичко. Имате един клас разлика, да. Всъщност, ако е унифицирано API-то, има начин Xamarin Forms автоматично да компилира обратното на това, което се пише в андроидския проект. В смисъл има binding между самите библиотеки, има такава Xamarin-ска библиотека, която когато разпознае някакъв тертип и менталитет на работа по интерфейсите, просто добавя в платформата потенциален код, автоматичен генератор, който да ви помогне да се ориентирате къде се намерят нещата. Само че в този емулатор няма text-to-speech в iOS 8. Смисъл, емулатора не е саппорта. Да, някакви други въпроси има ли също, защото има някакви минути? Как е с перформанса цялата тази технология? Перформанса, последно статия преди да дойда, ще трябва да я потърся, защото може би няма да ми повярвате, но перформанса е няколко милисекунди по-добър от Swift и Native Java Application. Има ли примерни приложения, които са написани на Xamarin Forms? Има страшно много примерни приложения. Този, който трябва да търсите е Луис Калф, мисля, че се казваше човека. Той е девелопър евангелист в Xamarin и мисля, че GitHub-а му е available. Не, въпросът е някакво приложение, да го ползваме ние, примерно. Така. Някой е известно, което е в Xamarin. Ще чекна и ще ви кажа. В смисъл, ще ви пусна и линк към цялото това нещо в GitHub и ако има, понеже в момента не мога да се сети, направо ще го напиша там. Супер, мерси.